Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал, където разглеждаме всичко свързано с астрологията, личностното и духовното израстване. В днешното видео ще разгледаме астрологичните енергии и тенденции за предстоящата седмица от 17 до 23 февруари. Аз съм Ралица Барболова и днес ще ви запозная с космическата динамика, която ни очаква, както и с посланията от Таро. Готови ли сте да разберете какви предизвикателства и възможности ни поднасят звездите и картите? Да започваме! На 17 февруари Луната се намира в знака на Везните, символ на баланса, хармонията и взаимоотношенията. В първите дни от седмицата сме още под влиянието на пълнолунието, което се състоя в знака на Лъва. Но вече започваме процеса на преоценка на случилото се и затваряне на определени теми. През днешния ден Луната ще направи следните аспекти. Тригон със Слънцето във Водолей. Този аспект ни дава подкрепа и успех в начинанията. Виждаме баланс между вътрешните си нужди и начина, по който ги изразяваме. Тригон с Меркурий в Риби. Усетът ни е на макс. Творческото вдъхновение и лесната емоционална експресия ни помагат да предадем чувствата си чрез реч и изкуство. Квадрат с планетата Плутон. Възможни са провокации и напрежение. Важно е да запазим баланс и да не се впускаме в крайности. На 18 февруари Луната преминава в загадъчния знак на Скорпион, където емоциите ни стават по-интензивни. Слънцето влиза в Риби. Знак управляван от Нептун, който символизира мечтите, интуицията и илюзиите. Днес Луната образува тригон със Слънцето и Меркурий в Риби, което ни дава възможност да разбираме другите, дори само по усет. С ретрограден Марс в Рак и влиянието на Сатурн, това е ден за изразяване на идеи, споделяне на чувства и завършване на започнати проекти. Може дори да се появи стара идея или човек, с когото имаме незавършени дела. На 19 февруари Луната остава в знак Скорпион, но днес енергията става още по-динамична. Аспектите, които тя ще направи с останалите планети са следните. Тригон с Сатурн и ретрограден Марс. Това е идеален момент за задвижване на стари проекти и доверяване на интуицията си. Тригон с Нептун. Усилва се чувството ни за духовна връзка и интуиция. Опозиция с Уран. Възможни са неочаквани изненади и провокации. Ако останем гъвкави, ще се справим с предизвикателствата. Този ден ни напомня, че успехът е на наша страна, ако положим усилие и не чакаме пасивно. На 20 февруари усещаме промяна. Марс бавно преминава към директно движение, като все още фиксира важни теми. Луната днес се намира в последните градуси на Скорпион и участва в редица аспекти. Бисекстил с Нептун и Плутон. Подпомага трансформацията и дълбоките вътрешни процеси. Тригон с Нептун. Тук ще се усили нашата интуиция. Квадрат с Меркурий в Риби. Може да предизвика провокация в комуникацията. Тригон с Венера в Овен. Помага ни да покажем най-доброто от себе си. Опозиция с Юпитър. Препоръчително е да не прибързваме и да избягваме излишни клевети. Енергията на деня е пробивна и понякога провокативна. Затова е важно да запазим самообладание. Особено при важни преговори или при подписването на документи. При вечер Луната влиза в огнения Стрелец, който ще ни приповдигне настроението и оптимизма. На 21 февруари Луната остава в знак Стрелец, като днес ще образува напрегнат Т-квадрат с Меркурий в Риби и Юпитър в Близнаци. Този аспект може да предизвика желание да споделим своята философия, което може да доведе до спорове или сблъсъци на идеи. Но това също е възможност за личностно израстване, ако успеем да разширим своето съзнание и да видим нещата от различни гледни точки. Луната днес ще направи и квадрат с Сатурн. Може да донесе забавене, но и да ни насърчи да работим по-стабилно. Също така ще направи тригон с Венера в Овен. Тук ще се подсили вярата в себе си и желанието да изпъкнем. На 22 февруари Луната продължава в Стрелец и формира квадратура както с Сатурн, така и с Нептун. Това е ден, в който трябва да се справим с вътрешните си страхове, заблуди и преувеличения.
Отворете съзнанието си. Опитайте се да разберете нещата в дълбочина. Само тогава ще се освободите от ограниченията, които сами си поставяме. На 23 февруари Луната преминава в Козирог. Знак, който ни дава усещане за емоционална устойчивост, отговорност и организационни умения. През днешния ден тя ще направи следните аспекти. Секстил с Меркурий в Риби. Подпомага взаимното разбиране и съчувствието в комуникацията. Квадрат с Венера в Овен. Може да донесе напрежение и конфликти. Най-добре е да не реагираме импулсивно. Опозиция с Марс, който вече е стационарно ретрограден. Стара тема може да изникне отново. Запазете самообладание и търсете рационално, добре обмислени решения. Освен астрологичната прогноза, тази седмица ни подкрепят и картите Таро, които носят важни послания. Рицар на мечовете. Тази карта показва, че през седмицата ще споделяме своите идеи. Въпреки това е добре да не настояваме, че нашето мнение е най-важно и да избягваме излишните спорове. Отворете се към различните гледни точки и слушайте другите. Голям аркан на Страшния съд символизира освобождаване и приключване с старото. Това е време за вътрешна трансформация. Оставете зад себе си това, което вече не ви служи. Голям аркан на силата. Напомня ни за важността на търпението, контрола и изчакването на подходящия момент за действие. Демонстрирайте своята вътрешна сила чрез спокойствие и увереност, вместо чрез импулсивни реакции. Това беше нашата седмична прогноза за периода от 17 до 23 февруари 2025 година, както от астрологичната, така и от Таро перспектива. Всеки ден носи своите уникални енергии и възможности. Надявам се, че тази информация ще ви помогне да преминете успешно през седмицата и да използвате космическите влияния във ваша полза. Ако ви хареса видеото, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да споделите вашите мисли и впечатления в коментарите по-долу. Благодаря ви, че бяхте с мен. До следващото видео и нека звездите и таро картите ви водят към успех и вътрешна хармония.